Какво става, хора? Аз съм Shadow Hex и днес искам да ви покажа едно доста странно видео. Тук сами можете да видите какво е по заглавието. Николинк не участва в България! Kotelneos.com. Тук има някакъв сайт. Нека да започнем с видеото. Аз в той... Хора, само видяхте ли те малките дечица как се играеха спокойно е там? Вижте ги. Аз в той... Ето, вижте ги. Ето тук съм. Ето ги. Гледай, вижте ги. Не участвам в България, не участвам. Чакай. Аз не участвам в България. Нека да продължим. Лична карта няма да участвам. Ти не участваш в България, казваш? Не. Нето баща, нето нищо, никой не може да ме помага. Виж колко години, 20 години. Добре, чакай. Нямам лична карта, нито нищо и не участвам в България. Нищо не разбирам. Не знам, да продължим. Живееш без лична карта? Без лична карта, те глоба 2 пъти мислях. Аз какво? Така е, душа. Така е. В затвора ли да влизам? Нето от края. И чак пък в затвора сега. Нето нищо. Николинке, вчера беше празник на народните будители. Чувала ли си за този празник? Празник не чув. За кой празник ти си чувала? За той празник, дето говориш, не знам. Чакайте малко. В турски или в цигански език, в кой от двете нямаше родове? В смисъл, в кой от двата езика нямаше род. То не, че няма, не се зачиташе. Нека да продължим. Не си чувала за народни будители? Откъде ще чува, тя няма телевизия? Не телевизия, не радио, не нищо. Вътре. Чувала ли си за Кирил и Методий? Чуя Кирил и Методий, ама той май почина. Нищо такова. Да, нищо такова е станало. Чакай какво? Николинка за Мариковца. Не участвам в България. Кирил и Методий. Авиатори. Какво е авиатор? Интернат. Кирил и Методий са той починаха, нали? Кой? Омага, само прочетете, това е тук. Това е тук с... той ще цивиля надпис. Кирил и Методий. Какво той? Нали починаха бежана, отидаха горе в... Как му викат? Пред Господа отидаха, обаче състезания направиха с самолета или какво? Чакай, какво? Кирил и Методий са състезавали с самолети, кой ще отиде най-бързо при Господа. Това е, тъй да го наречем Господ. Хабра душа, то тогава и... Тук е нямало, бе, и за газ не са чували, че даже телефони е нямало и коли е нямало, тип самолети искаш. Беше, Кирил и Методий. Не е ли той? Ти за Кирил и Методий ли говориш? Да. Брат му не знам как. Те какво са направили Кирил и Методий? Не знам, те ме казаха Кирил и Методий са блъскаха в гастелака. Блъскаха. Кирил и Методий са блъскали в... Чакай, нека пак да го чуем. Кирил и Методий са блъскаха в гастелака. Кирил и Методий са блъскаха в... гастелака. Сериозно ли? Как е възможно да има такъв човек?
За Бога, беше това. Те какво са направили, Кирил и Методий? Не знам, те ми казаха, Кирил и Методий се блъскаха в гасталака. Блъскаха се. Кой ти го е казал ти нещо? Старите хора да го казват. Старите хора. Да. Горе-долу колко стари да се разберем. Или може би за нея старостта е, не знам, от 5 до 6 или... Не знам. Може би за нея старите хора са за нас бебетата. Не знам, нека да я слушаме. Да видим. Една се бежа на Кирил и Методий и едно време нали се блъскаха. Подявалите, защо Кирил и Методий ще се блъскат в гасталака? Горе искаха да се качат, обаче не пристигнаха. Къде са отивали? При Господа Хора, повече не мога да издържа. искаха. Ай бе, Жана, нали починал той? Той иска при Господа да отива, обаче не можа да стигне в гасталака се фали. Чакай, защо, пак повтарям, защо Кирил и Методий ще се блъскат в гасталака? Аз го видях. Николике, пак те питам. Ти си го видяла? Хабра жена, ама ти на колко години си бе? Кирил и Методий. Познаваш ли ги? Кирил и Методий не ги познавам, обаче говореха по буквара, ги видях, по учебниците. Говорили са по буквара и по учебниците? Добре. Едно време видях ги Кирил и Методий. Защото те облечаха като той военно нещо, разбираш ли? Като как? Жена изобщо виждала ли е как са облечени Кирил и Методий и как са облечени военните? Нека да продължим. Военни дрехи с такви баретени дрехи бяха. Кои? Кирил и Методий. Вижте само, вижте, бе. Вижте само, вижте, бе. Наистина. Това е царицата на света. Това е най-умният човек в целия свят. Нека да продължим. Във военни дрехи? Да. Едното беше по-възрастен, другия по-стар беше май. Едното беше по-възрастен, другия по-стар. Добре, значи в цигански език явно е... не са се зачитали родовете. Добре, нека да продължим. Ама не ги знам. Люлю Гагари. Как си летял? Ама искам да кажа. Какво ще имам? Люли Гагарин, айде да го покажем. Люли Гагарин с Кирил и Методий. Лили Гагари, Кирил и Методий едно време хората. Лили Гагарин. Лили Гагари, едно време хората учех. Николинке, на училище ходи ли въобще? Аз ходех първи клас. До първи клас? До първи клас. Защото бягах от училище. Грамотна ли си, Николинке? Не съм грамотна много. Колко много? Аз не съм... Малко съм. Срича, обаче не както трябва. Не съм... Аз ако съм грамотна, тъй ли ще копая? Аз ако съм грамотна, ще съм учителка ще съм, адвокатка ще съм, прокурорка ще съм. Да, ама ти... Чак, учителка... Гледам ти за учителка не оставиш. Нека да продължим. Ти не познаваш Кирил и Методий и искаш да си грамотна. Зато и ти казвам, като не съм Ти чувала ли си за интернет? Интернет, интернет то... Какво е интернет? Интернет е лудите хората. Какво? Значи, интернет, в него са лудите хора. По нейната логика,
всички, които ползват интернет, са луди. Не, че нещо ме... Правят там будите. Ами, защото те оттам, нали, учат. Има такова интернат. Как? Интернат. Интернет. Добре. Интернет или интернат? Интернет не е ли интернат? Интернет. Де те учат, бе? Интернат. Де дранджабла не укуела? Укуела, де те учат? Какво е укуила? Аз не викам интерната, интернет. Интернет не го знам вече. Интернет не знам. Имаш ли GSM? GSM няма. А имало ли си някога? Какой-то GSM. GSM. Телефон си имам. Какъв телефон имаш? Не ми е то Симес. Симес. Симес? Има ли така марка Симес? Как? Симес. Хора, ако знаете ако знаете нещо по този въпрос, дали има такава марка Симес, напишете в коментарите. Симес. Как се оправиш с Симеса? С Симеса аз още не се обаждам. А звънят ли ти? Кой да ми звъни? То няма... От социала? От социална не може да ми звънят, защото... Хора, аз повече не мога, ще се видим в следващия клип. Абонирайте се за мен, ще се видим следващия път. Чао!